Здравейте и добре дошли! Аз съм Свилена, част от школата по екскурзоводство при Народно читалище Добруджа 2025 година. Заедно ще се потопим в атмосферата на Стария Добрич, място, където миналото оживява чрез занаяти, традиции и истории от живота на добруджанци. Докато вървим по кълдъръмените улици на комплекса, можем да усетим духа от края на 19 и началото на 20 век, когато Добрич е бил търговски оживен и занаятчийски център. Тук, на мястото на Стария пазар, отдън чаршия, някога са се срещали търговци и жители от целия регион, за да обменят стоки, новини и истории. Погледнете около себе си. Кълдъръмени улички, дървени фасади и малки тюкяни създават усещането, че сме се върнали повече от век назад. Това е чаршия, която живее и днес, чрез майсторството на занаятчиите. Гранчарят превръща глината в съдове фигури, а художественият керамик украсява изделията с ярки мотиви. Иконописецът рисува икони, а ножарят изработва ножове по старинни технологии, които някога са били незаменими в домакинството. Сарачите превръщат кожата в удобни облекла и аксесуари, а везбарите украсяват тъкани и облекла с красиви ръчно шити мотиви. Книговезът майсторски изработва книги и тетрадки, свързвайки традиционното занаятчийство с красотата на ръчното изписване и подвързване. Не пропускайте свещолеенето. Тук восъкът се превръща в светлина и символ на топлина, а майстор Терзия изработва национални фолклорни носии, като посетителите могат да наблюдават целия процес. Централно място заема възстановената часовникова кула, символ на Стария Добрич, която отборява времето и събира хората на чаршията. Докато продължаваме разходката, ще видим геврекчиница, бузаджиница, кафене, хан, сиропчиница и гостилница. Гостилницата ни предлага традиционна кухня с типични ястия за Добруджа, а сиропчиницата създава вкусовете на Стария пазар с освежаващи напитки, точно както преди повече от век. Всяка от тези атракции създава жива и топла атмосфера на Стария град. В сградата на Регионалния исторически музей ще разгледаме експозицията Археология на Добруджа, която проследява развитието на региона от праисторията до средновековието. Към образователните елементи се включва и възстановка на училищна стая от 19 век, показваща българското образование по време на Възраждането. Народно читалище Добруджа 2025 година продължава духа на Стария град и днес, като предлага творчески и образователни школи за всички възрасти. Тук се организират обреди, работилници и празници, в които посетителите могат да участват активно и да усетят духа на Стария Добрич. През цялата година комплексът е средище на културата, където минало и настояще се срещат. Провеждат се фолклорни празници, концерти и възстановки на народни обичаи, особено популярни събития, свързани с народния календар, като Еньов ден. Основната мисия на Стария Добрич е да съхранява и предава живото културно наследство на Добруджа, да поддържа традиционните занаяти и да ги направи достъпни и разбираеми за съвременните посетители. Това е място, където историята не просто се разказва, а се преживява. Стария Добрич е място, което всеки турист трябва да посети, за да усети живата култура, духа на миналото и уникалното съчетание между традицията и модернизма.